Днес ще ви покажа как да вземете диамант без кирка. Да започваме. Първо ви трябва чакайте малко, има малък лаг. Първо ви трябва, вижте какво аз пиша и го напишете вие. Тук съм с един мод Diamond Ore, малко TNT и накрая Redstone. Момент да го намеря. Така. И един торч Redstone. Сега ще... О, стана. Изглежда безопасно, така че... За всеки случай, ако оставя, ще поставя малко повече. Сега гледайте. Нещо тук не е. Видяхте ли? Сега ще ви кажем колко диаманта взехме. 3 диаманта. Напредък. Сега да го пробваме още един път. Чакайте само да се отдалеча малко. Къде ще е идеалното място? Така. Повече. Но... Съжалявам хора за лага, но малко ми бъга в компа. Хайде, забравяйте, ще го пробвам така. Стана. Съжалявам хора за лага, но какво да направя. Тъп ще имам комп, но скоро ще го преинсталкам и няма да имам чак такъв голям лаг. До скоро, YouTube!